господа, представям ви този кашон. Роман Славов от град Твърдица ще го счупи. Той трябва да се каже на колко килограма и на колко години. Сега, започвай. Казвам се Роман Славов, от град Твърдица съм. Сега ще счупя тази кутия. Сега той ще я вчупи. Приготвя се. Леле Боже! Той я откъсна. Леле! Вижте само какво направи. Само останките остави на тази кутия. Виждате ли? На това се вика силен човек. И представя ви отново Роман Рейнс.